се стръгаш Just in class team standing. Аз съм, защо имам такава гадна пушка? Това е пушката. Та аз стреля поведнъж, обаче ланшотва такава бавна. Давайте! Айде, гледайте да изпаднете от платформата. Нека са скрим за този шперплат. Не, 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 ще изпаднеш така, махни се. А, така. Айде, първата ни жертва. Първата жертва на шперплата. Не, аз не сме тръгнали, пък изпаднах. Чакайте, аз се кача. О, пак! Помощ! Не, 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 не! Помощ! Чакайте! Давай! Чакай, не, никой не тиска ръ, че ще стане лош. Оле, това ще е много лошо, бе. Мога ли да клекна? Давай, давай! Къде са тези? Оу! Ама карайте, карайте! Карайте мен! Караме! То знаше защо не караме, what the fuck? Утре си купих и мислях да купувам това Metal Gear Solid новия DT. Намаление на 20 евро в момента, си да ли го взема. Добре, защо имам само... Колко патрона имам в момента? Не мога да вря. Малко са. Момчета! 10, 10! My body is ready. Надявам се, че ти ще караш по-добре. Айде! Леле, мале! Чакай, гледай какъв е плана. Леле, мале! Това засили! Това засили! Не, не. Кой това? Нашия издаде багажа. Айде, бе! Чакай, чакай! Не карай, не карай! Готов съм! Не му давай да кара напред! Аре! Дай! Мачкам топките! Не, топките му са бронирани! Мачкам ги! О, с топките! Не бе, защо не си... Готик! My love! Не! Исках да го убия, исках сам да го усъкате. Ще си отмъстя за тебе! Фак! Жалко как са какви наказа. Ама, трепа ме, видяхте ли го къде? Май съм умрял върху някой друг. Shadow, бе, после отиде да ми видиш трупа му. Не, не, сам си, сам си, сам си умрял. То сега патрони! Бум, бич! I love you too. Добре, бро, аз се качам, аз се качам. Махай това, ще избия, ей. Чу, мадафака. Боже, боже, боже. Не, не, аз няма се воза, чута си. Оу, фака. А така, той на... Чакай, чакай, чакай! Не, чакай, чакай! Не, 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 не! Давай, бе, давай, бе! Нищо няма да стане, бе! Вената само лежи, бе, ли? Удобно бе на вената! Вена там се безопасно са! Няма да толцират! Успех да търкавам, че! Оооо, ноу! Оу, фак, аз съм... Ааа, че съм крив, бе! Оу, фак! Как, бе? Защо? О, фак, аз колко съм крив. А, у! У! Как се пъде? У! Нашко! Уцерих го! What the fuck, бро? Защо да плава пи? Въздуха, бах си тъпто копане! Мод! Не знам. Пичове, те зад нас си атакуват вече! Аз се опитам да пробия някой с умръците на нашия замахват на майка си. Защо ни оставихте толкова много? Ема ти кучките! Хелп! Аре бе! Аз гледам Фродо колко е смел. Охо-хо-хо. Дай смурците! Туф! Туф! Ябат ба! Оооо! Ето повече не може обиеса, бе! Може бе. Може бе, как да не може. На мен ми дава, че това е по принцип, нали, макса. Отдързан. Е да, то е рекомендед, по принцип, ама... А. Иде, че на мен не ми пречи, обаче, като знам... Аз преди стримах на 2000! Е, да, то откат нямаш бутон за качване. И хората ми казваха: лагва ти стрима, отивам при друг и направо откачах. Но е гадно. Абе, защо никой не кара? Абе, давайте, бе, давайте! Чакайте, бе! Аз е кори са пречка. Ляда, не, маркето, не, маркето се щупи, пичове! О май гад! Да ги убия съседния си пръст! Е, маркето се щупи. Давай, давай! Идвам, давай! Варта! Катастрофирах. Той си прави трък симулатор нашия. Гази, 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 гази! Не! Абе! Вената! Абе! Аз съм на мотора, бич! Идвам за тебе да ти дам средния пръстак.
Аз не мога да си взема така. Фак. А бобоните, бобоните в принцип. Рип! Едно магазинче много напутано, даже на рип! Уху! То човек! Мале, как го откъснах направо! Сега ще отрежим части, където умирам като пълен буклук. 20 пъти ще изглеждам като много добър. Е така, как ги убивам през храстите и ги наказвам. Ще изрежем тия 20 минути, където умирам като пълен цървул. Всичко ще бъде наред, няма проблем. Камионите гледам, че се бият. О, фак! Давай! Йоп! Жив съм! Помощ! Помощ! Жив съм бе! Не! Спетуче, смятам, че това е най-добрия план за момент. Съм правил някакъв. Без план е вър. Е така, връщайте. После. Давай. Сега не мога да видя колко мотор имам. Не, няма да дам. Аз имам да взем мотор. Давай, Вера! Моля да въстат. Не, без да откачваш ремаркето. Давай, с теб съм! Паза ти гърба. Ама нищо друго. Ще ги нападна, няма да очакват. Мале, се сдух. Браво, Вера! Чета! Идвам! Леле, кой скача така? Ненормално, бе! Аз! Леле, мале! Вера! Ако обичаш... Дай! Всички на бордаж! Мой бе! Yes! Прибил го! Свърча ми... What? Свърчка ми амуниците, фак! Аре, не мога да уча никой, бе! Бих някой! Help! Oh, shit! Yeah, fuck! Ох, спасих се! Спасих се! Аз съм асистнал. Супер. Така. Бързо! Дай! Пичо, оставете го! Намалко е! Напълно умря, бе! Давай, в гърба! Кога не отсаде, бе? Пичо, оцелете го просто! Няма да го оцелеш, го прибия! What the fuck? Явам, той беше по-бърз. Аре бе! Айде бе! Ще го прибия, имам мръсите в главата. Микрофона. Това микрофона. Чалс. Аз съм имал дни, където си настроям си алерта и хората ми донят пъти, да ми просто не ми защото сайта е бъгъв. Аз пак искам да видя на видеото на Shadow Hex как скачам с мотора. Оставете, Вена, остави, аз да карам, Вена! Слез, остави ми тази чест. Надявам се, че ще мая път, там се премести. Качвай се отзаде. Само ти, стой! Така ще паднеш. Къде си? Чакай. Опа. Не остана. Аз съм скрит за тоя кактус, никой не може да ме убие, брат. Кактус ма пази. Чакайте. Кактус е моята майка. Изхвърлям ви. Махайте се от тук. О, кактус! Напускайте! Кактус ма предай. Тука са. Ела ми, бе! Мандарино! Окчет. Фак. Ти с мотор ли ще ми се правиш, бе? Леле, то се прави с ауто. Тири бе, ще правиш салто, бе! Тири бе, на маргарин ще станеш, бе! От нас играе хакер, бе! Хакер играе от нас, бе! Охо! Брат! Аре, тощо не умира, бе! На пепел! Дай, стира! Ай! Тукъв е лагав! Падни, бе! Мале! Помощ! Спайдърмен! Ела ми бе, мотор, къде ми се превара този? Аниго! Ела бе! Как ще покажа среден пръст? Ела бе! Брат, ще те настигне и ще те изнасиля анално! Не става, човек, путаш го, нищо не му правиш, окей? Чакай, сега ще види той нищо да му прави. Оп, някой от нас ще го направи. А, Сана, къде ще ходиш ти? Мой маймуно мръсна! Нещо ти се разгубил тира, но тъжен изглежда от преданата ти го мамай. Пи кръв, бе!
Защо? Как е живе тюрмена през него? Ох, то с нещо ми лази по нервичките. Мале на този другия... Ай, откъде... А, гумата! Гумата! Ра-та-та-та-та-та. Аааа, Спарта! Не, няма амуници! Бил го спелето е, бил го е! Той е криво, не мога да оцеля, човек, не мога да оцеля, аз вярвам, бе! Фак. О, де. Дай! Епични битки! Бил го срътове, бил го срътове! Даааа, фак! Тук виждаме дуелът! Както се е водил през времето на джентълмените. Където хора са стреляли с пиштой и са търкали в пустинята като животни. Аре да оцелихте! Двама са. Виждам! Добре, топът наистина го... Йес! One on one! И ако ги убиш двамата... Абе, излъг кръв от него е, това хакер! Айде бе! Уцелва земята и го убил, уцелва му тялото и го убил, what the fuck! Бачинар!